учениците със специална съдебна администрация. Изчакайте малко, моля ви се, има си ред, да. Които ще пресъздадат пред нас един гражданско-правен казус с оглед днешния празник, а именно за предоставяне на родителски права. Тъй като всичко трябва да бъде както в един истински съдебен процес, ще помоля всички, когато влезе съда, какво трябва да направим, децата? Точно така. Така че, госпожо Мариска, ако може да поканите нашия съдия, аз ще седна тук да съм им от помощ, но държа да отбележа, че децата са подготвили всичко абсолютно сами. Приятно гледане! Гражданско дело номер 232/2023 година на Районен съд град Плевен, Емил Александров, Теодора Петрова и дирекция социално подпомагане. Гражданско дело номер 232 по описа за 2023 година, неименно второ повикване, в 10 часа се явиха ищецът Емил Александров, редовно уведомяван, явява се лично, заедно с адвокат Мелиса Бачийска, пълномощно по делото, ответницата Теодора Петрова, нередовно уведомяване, явява се лично, заедно с адвокат Моника Стефанова, с пълномощно по делото. За контролиращата страна, дирекция социално подпомагане град Плевен, редовно призовани, в залата се явяват социален работник Николе Миткова, която е изведена от залата, заедно с детето Мария Александрова. Подаване ход на делото. Адвокат Мелиса Бачийска, моля да дадете ход на делото. Адвокат Моника Стефанова. Няма възражение относно нередовното ми призоваване. Даде ход на делото. Съдът счита, че не са на лице процесуални пречки, подаване ход на делото, поради което определи, дава ход на делото. Съдът приканва страните към спогодба. Адвокат Мелиса Бачийска. Предлагаме първо да се изслушат детето и след това да пристъпим към преговори за спогодба. Адвокат Моника Стефанова. Сега разговарях с моята клиентка. С оглед възможността за спогодба, тя каза, че режимът на свиждане е бил нарушаван многократно. Налагало се да се обажда на телефон 112, снявала за работа, каза, че ще се съобрази с желанието на детето. Моля да бъде разпитан и свидетел, който е бил пряко очевидец на случая. Имената на свидетеля са Емил Петров. Адвокат Мелиса Бачийска. Не се противопоставя. Моля в този случай да бъде разпитан още един свидетел от наша страна, именно майката на моят доверител, Виктория Маринова. Тя също е присъствала дома на детето, когато е дошла полицията. Адвокат Моника Стефанова. Не се противопоставя. Съдът определи, допуска до разпит като свидетели Юли Петров и Виктория Маринова, пристъпва към разпит на свидетеля, воден от страна на ищеца. Свидетелката Виктория Маринова. Снима самоличност на свидетелката. Виктория Маринова на 60 години, не е осъдена майка на ищеца. Съдът разяснява правото на свидетеля да откаже да свидетелства поради близкото родство с ищеца по делото. Съдът разясни на свидетеля наказателната отговорност по член 290 от наказателната
и обеща да говори истината. Обещава да говори истината. Свидетелката ли Карена? Бях дома на сина си, когато дойдоха полицаите и викам от тъмницата. В този ден детето трябваше да бъде при майка си, но не пожела да бъде при нея. Ние многократно набрала съм, но тя беше категорична, че не желая да отиде при майка си, тъй като при баща й се чувства по-добре и по-спокойно. Споделял ми е доста пъти, че често се кара с майка си и не се чувства добре там. Това беше и причината детето да не отиде при майка. И така майката беше позвонила на 112 и полицайите влизоха в дома на сина ми. Ние тримата бяхме там. Тъкмо вечеряхме. Когато стана ясно за какво са дошли, ние обяснихме защо детето не е отишло при майка. Детето много се разстрои, дълго плака заради това, което се случи. Всеки рядко се среща за майка си и не желая да я вижда. Това е което мога да кажа. Адвокат Мелиса Бачийска? Нямам въпрос. Адвокат Марика Стефанова? Нямам въпроси. Съдът определи, пристъпва към разпит на свидетеля, воден от страна на ищеца. Свидетелят Юрий Петров. Снима самоличност на свидетеля. Юрий Петров, на 36 години, неосъждан, няма расови връзки с него. Съдът разясни на свидетеля наказателната отговорност по член 290 от наказателния кодекс и същия обеща да говори истината. Обещавам да говоря истината. Съдът разясни на свидетеля правото на свидетеля да откаже да свидетелства поради близкото родство с свидетелката. От около година живея с майката и детето. Живеем в моето жилище. На детето сме осигурили всичко необходимо. Направихме собствена стая с мебелите, които тя пожела, с всичко, което тя пожела. Отнасям се с нея като със собствена дъщеря. Помагал съм и с уроците. В един момент нещо се случи с нея и започна да се държи много зле с майка си и пожела да остане при бащата. Не знам дали бащата не е наговорил с някакви обещания или лоши думи по адрес на майка. Относно случилото се с случая с полицията, майката трябваше да вземе детето в този ден, позвъняваше по телефона, но постоянно биваше затваряно и в последствие телефонът беше изключен. Майката звънна на бащата и той заяви, че няма да пусне детето, тъй като той самото не желая и затвори. Това наложи да се обади на 112. Мелиса Бачийска? Нямам въпроси. Адвокат Марика Стефанова? Нямам въпроси. Съдът определи пристъпването на изслушването на детето Мария Александрова в присъствието на социален работник Николе Миткова, като отстранява страните по делото. С оглед образователната цел, моля страните да не се отстраняват от залата. Социален работник Николе Миткова и детето Мария Александрова. Детето Мария Александрова. Бях на море и стачи. Добре беше този режим, но последната седмица, като се прибрах, мама беше изнервена. Звъня по телефона 7-8 пъти, защото съм си била изключила телефона, а той ми беше блокиран. Тати не е закъснявала по режима на свиждане. Мама се беше ядосала, защото й казах, че искам да остана при тата. Обичам ги и двамата, но с мама имаме много разправи. Не можем да се разберем. При тата е добре. Тата и той ми прави понякога забележки, той се ядосва. Мама винаги е била добра, но винаги се стремяла да ми се кара. Когато съм при мама, ако изляза в 8, трябва в 9 да се прибера. При тата поне 2 часа съм навън. На рожденият ми ден, когато се прибрах вместо в 22:30, 7-8 минути по-късно, мама започна да звъни по телефона да се прибирам. Момичетата я чупа
и си тръгнаха. Аз си събрах багажа и тогава дойдоха полицаите. Уговорката беше да съм при тати за рождения ми ден. Но мама тогава извика полиция. Еднакво е отношението и с едните, и с другите родители. Моето голямо разкарване беше едната седмица при единия, другата седмица при другия родител. Моето решение е, че искам да остана при тати. Съдът изведе детето от залата и разясни на страните какво е становището на детето. Съдът определи, пристъпва към изслушването на социалния работник Николай Митков. Относно състоянието на детето, то много ясно и категорично заяви своето желание да остане при баща си. Запознат е с предмета на настоящото дело и изразява чувство на голяма привързаност и към двамата родители. Страшно много ги обича. Жилищните условия от едната и от другата са много добри. Цялото семейство оказва подкрепа на детето и наистина преди малко в съдебната зала детето заяви, че желая да бъде при баща си. По време на разпита детето беше искрено, но не мога да кажа дали е манипулирано, но ясно и категорично заяви своето становище, че желая да остане при баща си. Съдът определи, приема и прилага представения писмен социален доклад, пристъпва към изслушване на ищеца по делото, ищецът Емил Александров. Аз желая детето да остане при мен, да се чувства по-добре, осигуря всичко за нормален начин на живота. Защитава училище редовно, свободното време позволява да се вижда с приятели, да се забавляват и да излизат навън. Споделяла ми е, че с майка се чувства наистина зле и постоянно се кара. Що и самата тя иска да остане при мен, то нека е така. Мога да се грижи за него. Благодаря ви. Съдът определи и пристъпва към изслушване на ответницата по делото. Теодора Петрова. Не съм съгласна на детето да е при бащата. Да, караме се, но тя в момента е една по-трудна възраст и се опитвам да я предпазя от нещата, които й предстоят. Баща й не обръща достатъчно внимание в училище. Не й помага в училище, много й паднаха оценките, притеснявам се за нея, но в крайна сметка не мога на сила да я задържа при мен. Що ме казала, че иска при баща си, добре. Когато не съм чиста. Предлагаме следната спогодба. Упражняването на родителски права по отношение на малолетното дете Мария Александрова се предоставя за упражняването на неговия баща Емил Александров, като местоживеенето на детето Мария Александрова ще бъде при неговия баща Емил Александров на адрес град Плевен, улица Солун, номер 13. Режимът на личните отношения на детето Мария Александрова с неговата майка Теодора Петрова ще е всяка втора и четвърта седмица от месеца от 20 часа след приключване на учебните занятия от 18 часа в неделя, както и един месец през лятото, когато не съвпада с отпуската на Емил Александров. Ако пролетната ваканция на детето Мария Александрова не съвпада с великденските празници, през мечетна година ще бъде при майката Теодора Петрова, а през мечетна година при Емил Александров. Личният празник на майката Теодора Петрова, детето Мария Александрова ще прекарва с нея. Личният празник на бащата Емил Александров, детето Мария Александрова ще прекарва с нея. Коледните празници на мечетна година детето Мария Александрова ще е при баща си Емил Александров, а мечетни при майка си Теодора Петрова. Нова година и великденските празници през мечетна година детето Мария Александрова ще прекара с майка си Теодора Петрова, а четна година детето Мария Александрова ще прекара с баща си Емил Александров. Националните празници 3 март, 1 май, 6 май, 24 май, 6 септември и 22 септември през мечетна година детето Мария Александрова ще бъде при баща си Емил Александров, а мечетна година ще бъде при майката Теодора Петрова. Рождения ден на детето Мария Александрова, 18 май, през мечетна година ще чества с баща си Емил Александров, а четна година с майка си Теодора Петрова. Майката Теодора Петрова ще заплаща месечна издръжка в полза на детето си Мария Александрова чрез неговия баща. Размер на 200 лева, платимо до 15 число на месеца, за който се отнася по банкова сметка на бащата, който се задължава в едноседмичен срок, считан от днес, да представи по делото номер на банковата си сметка. Издръжката се дължи от днес 25 октомври 2023 година. Разноските остават така, както са направени. Ищецът Емил Александров. Съгласен съм с тази спогодба. Адвокат Мойка Стефанова. Съгласна съм с тази спогодба. Ответницата Теодора Петрова. Съгласна съм с така предложената спогодба. Социалния работник. Колега постигна с спогодба в интерес на детето. Спогодбата.
днешното съдебно заседание спогодба не противоречи на закона и морала и е изцяло в интерес на малолетното дете, счита, че същата следва да бъде одобрявана. На основание член 69, алинея 1, точка 6 от Гражданско-процесуален кодекс във връзка с член 7, алинея 2 от тарифата за държавната такса, ответницата Теодора Петрова следва да бъде осъдена да заплати по сметка на районен съд град Плевен сумата от 144 лева, представляваща държавна такса върху определената издръжка. С оглед на изложеното, съдът определи, одобрява постигнатата съдебна спогодба между Емил Александров и Теодора Петрова. Съгласно следното, определя упражняването на родителските права по отношение на малолетното дете Мария Александрова да се упражняват от неговия баща Емил Александров. Определя местоживеенето на детето Мария Александрова да бъде при бащата Емил Александров на адрес град Плевен, улица Солун, 13. Определя режим на личните контакти на детето Мария Александрова с неговата майка Теодора Петрова да бъде при всяка втора и четвърта седмица от месеца от 20 часа след приключване на ученическите занятия от 18 часа. Неделя, както и един месец през лятото, когато не съвпада с отпуската на бащата Емил Александров. Ако пролетната ваканция на детето Мария Александрова не съвпада с великденските празници, през нечетна година ще бъде при майката Теодора Петрова, а през четна година при бащата Емил Александров. Личният празник на майката Теодора Петрова, детето Мария Александрова ще прекарва с нея. Личният празник на бащата Емил Александров, детето Мария Александрова ще прекарва с него. Коледните празници на нечетна година детето Мария Александрова ще е при бащата Емил Александров, а четните при майката Теодора Петрова. Нова година и великденските празници през нечетна година детето Мария Александрова ще прекарва с майка си Теодора Петрова, а четна година детето Мария Александрова ще прекарва с баща си Емил Александров. Националните празници 3 март, 1 май, 6 май, 24 май, 6 септември, 22 септември, през нечетна година детето Мария Александрова ще бъде при баща си Емил Александров, а на четна година ще бъде при майка си Теодора Петрова. Рождения ден на детето Мария Александрова, 18 май, през нечетна година ще чества с баща си Емил Александров, а четна година с майка си Теодора Петрова. Задължава майката Теодора Петрова да заплати месечна издръжка в полза на детето си Мария Александрова чрез неговия баща и законен представител Емил Александров в размер на 200 лева, платима до 15 число на месеца, за който се отнася по банкова сметка на бащата, който се задължава в едноседмичен срок, считано от днес, да представи по делото номера на банковата си сметка. Издръжката се дължи днес, 25 октомври 2023 година. Разноските остават така, както са направени. Осъжда основание член 69, алинея 1, точка 6 от Гражданско-процесуален кодекс във връзка с член 7, алинея 2 от тарифата за държавните такси. Ответницата Теодора Петрова да заплати по сметка на районен съд град Плевен сумата от 144 лева, представляваща държавна такса върху определената издръжка. Определението има характер на влязло в сила решение, не подлежи на обжалване и е влязло в сила от днес. С оглед обстоятелството, че се постигна спогодба и изцяло е обхванат предмет на спора, съдът намира, че следва да прекрати производството по делото. Воден от горното, съдът определи прекратява производството по гражданско дело номер 232/2023 година по описа на районен съд град Плевен като свободено. Определението подлежи на обжалване в едноседмичен срок, считано от днес, пред окръжен съд град Плевен. Публиката хареса ли ви нашия процес? Да.